Моля, кажете ми, защо инсталирането на екран за кола във всяко превозно средство отнема чак 2026 година, без специален монтаж? Толкова е просто го инсталирайте където пожелаете. Моят е инсталиран тук. Ако имате 1,2 волтов контакт, просто извадете този 1,2 волтов захранващ адаптер и го включете в USB-C порта отстрани. След като го включите, екранът се включва автоматично. Можете да осъществявате повиквания и да изпращате текстови съобщения през този екран, той също така има вграден микрофон. Можете също да възпроизвеждате музика и да регулирате силата на звука, като използвате копчето за сила на звука или контролите на волана. Може дори да показва навигация с карта. Толкова много функции, а цената е по-ниска от тази на едно хранене. Включил съм линк за покупка под видеото. Цената е значително по-ниска от подобни продукти на пазара, с отстъпки до 50%. Ако ви харесва, моля, харесайте и се абонирайте. Кликнете върху линка, за да купите. Горещо препоръчвам!